Здравейте хора и това е новия епизод на Clash Royale. Вече станах 7 арена. Даже може би и миналия епизод ви казах, че съм на 7 арена, но както и да е. Имам елит барбарианите, които са ми 6 левел. Да, 6 левел. И съм супер радостен. И сега събирам за 7 левел елит барбарианите. Така само да видя. Добре, никой няма. Влезте в този клан, аз първо го две, ако искате. Супер яки е. Вижте само колко купи имаме. 25 068. И да започваме с бетките. Така, батъл. Газ. Грам срещу някакъв китаец. Добре, приготвям запа. Добре. Няма го приготвям. Не. Добре, приготвям така да се... Това ще стане добро комбо. Те умряха пък. Така. Сега. Все още елитите няма да ги пускам. Опа. Какво стана? Добре. Така, готово. Не е готово. Не е готово. Определено не е готово. Добре, бая демидж на питоя. Подготвям запад, защото май имаше скелетонна армия или... имаш тумстон, не е скелетонна армия. И скелетон съм. Добре, къде е скелетоните? Така, мисля, че тези... не. Добре, така, тук зап. Точно. Така, приготвям. Добре, прекрасно. Елити. Елитите почти са рип. Но свалиха не го свалиха край. Рипкула. Колко бързо. Всичко пускам колко мога. Добре, спасих ги. Не, какво става, бе? Добре. Ужас. Сега не знам хич какво да пускам. Пускам вече рандом. Скелетони хич нямам, се занимавам. Малкото и е готово. Елити. Елитите ще ги скъсат. Да се надявам. Няма смисъл хич. Добре, той е Giant много ме нерви, не спира. Добре, поне завършихме равно, защото този Giant ще да ме разкатае от всякъде кулата. А пък като знам, че имаше зап, леле мале.
Сега да видя за какво трябва да апдейтвам. Да апдейтвам елитите и ще апдейтна Хог Райдера. Тъй, че следващия път ще реквестна елитите и така. Така, хубаво е, че имам зап, защото ако има скелетона армия, да я запна. Така, идеално. Сега като му го пусна, това супер много ще го прецакам. Ето. Да, мой, той ме прецака и стана едно кофти. Добре, ако не спре това нещо, не знам да казвам. Той повече денег не е било, макар. Дали има зап? Дори да имаше, ще да ме запнало и толкова. Така... Не! Ужас! Тези елити голяма шега ми направиха. Неговите са първи левел, моите са... Бая демиш набиха тези елити. Те елити много бачкат. Ако не спре... Ще се върна, когато е готово. Умирам! Ще ми научи по колата този. Войнарин. Аре, бе! Само един път да... Даже вече не знам какво пускам. Не. Това кошета няма може да удари. Не. Добре, бе, какво става, бе? Не да... пускам тежката. Удре. Не, 100%. Добре. Яката трябва да защитавам. Запня. Така, тук е един такъв москвич. Елитите ги довършвам. Грейвярд ли бе? Не, нямам. Имам. Ето, yes. Макар знам, че имаше две легендарни в дека си, Инферно и Грейвярд. Добре. И с този бък направо... Поне е добре. Добре, хора, това ще е всичко за този епизод и ще се видим следващия път. Ако ви е харесал, лайк и се абонирайте. До следващия път.